И какво става, хора? Аз съм Едито БГ и днеска ще направим много специален видеоклип в PP България. Първо само да кажа Rank Prime съм. Ето. И днеска ще отворим 13 Mythical Keya. И ще кажете хай на YouTube. Отварям 13 Mythical Crates. Аз ще го напиша. Написах го. Вау! Вау! Предния път не бяха толкова, човек. Това е яко. Какво ми се падна? Току-що ми се падна. Добре, 63 левел съм. Брат, мен днеска вече 3 пъти ме проверяха. Не знам, аз съм 53 левел. Теб никой не път. И тебе. Големи кил. На мен ще ми даде ли някой едно кейче? Да, право. Добре, хора, нека започнем с... Абе, това са Mythical. Очаквах Legendary. Ето та, ачина бе. Хора, АФК съм за 1 минута и идвам. Падна ми се про тройка. Кой е така? Ама не ми пука. Яся. Бум. Падна ми се още една про тройка. Паднаха ми се... Падна ми се единичката от рей. Окей, хора, тук съм. Не си тук. Готови ли сте? Не. Отваряме първия крейт. 4 4 лега! 4 лега! Браво. 4 Дайте ми лега. един киве. 10к. Последния ми тип, вече имам колко? 51 хиляди пари. Пак Плюс 10к. две по-тройки. Хора, пак 10к. Чакайте, имам 75к. Паднах 60 левела. 60 левела. Още 4 лега. Искам да видя... Ти снимаш, нали? Да, снимам. Окей. Пак 60 левела ми се паднах. Аз съм 91 левел. Аз съм 10к. 83. Това какво беше, бе? Елит Рeward. Какво е това Елит Reward? Да бе, и на мен ми се пада Legendary Reward, все нищо не ми се пада. Ами не знам, това е лев или пари. Ама не знам, аз печелих 2 про тройки. Първо 1, първо 2. Тъй като нямам място за про тройки. Отивам в хом. Аз ще ги попитам какво е това и... Никой не ще те говори. Елит Кит. Какво е това е? Кит, Елит. Пробваймо. А това какво беше? Нищо ли не ми се падна тук? Coins. Какво ми се падна, бе? XP ми се паднал. Еди. Аре бе, пак Елит. Какво е това? Абе, спечелих Ранк Елит. Ранк Елит. Не ми трябва, аз съм правил. Sharpness 4, Fire Aspect 2 меч. 10к пак. Аз вече имам скайпа на почти всички админи. Човек, аз имам вече за трети път ми се пада Елит. И аз съм 122 левел, значи. Нео. Да. Я махни ти от кабелстон отдолу. Махни ги, защото там ще стоят про тройки. Откъде? Хора, последния... Ето ти от тест. Ти си Махни ги. ги. Добре. Аз тя на спана да се бия. Добре, последния кей отварям на 3, 1, 2, 3. Казах, На 3, 1, 2, 3. what? Падна ми се Елит. Окей. Брат, какво е той броене? 3, 2, 1, 3. Абе, хора, това Елит е да ти дават... То се е рипо.
скачам на Diamond. Пак елит! Човек, кара бе! Еди аз тук правя честове за про тройките. Последния крит. 3-2. 10к. Вече имам 105. И 6. Аз вече още имам 51 хиляди. Ало, Ларпи, отивам да купа материал после. А, то няма. Какво? За какво ме мътнаха? Къде? Колата му. Мишки такива. И така, хора, надявам се клипа ви е харесал, ако е така, знаете какво да правите. И бъва.